предлагам първо пак кратки експозета на треньора, след това на Димо Атанасов и ще продължим с въпроси. Заповядайте, господин Петков. Ами, постигнахме една убедителна победа тук на собствен терен. Това не ни се беше случило. Отбора така през първото полувреме показа темпо, така хубави неща в атака, отбелязахме 3 гола. Второто полувреме темпото спадна на игра, най-вече разиграването на топката, затова и така създадахме повече, по-малко голови положения. Една добра победа за нас. Знаете, ние имаме цели да побеждаваме и да се класираме възможно по-напред. Димо, твоето мнение споведа. Така се пазна с треньора, че първото време тотално надиграхме отбора на Струмска слава, така имахме и още доста положения, които изпуснахме. Второто полувреме така създадохме малко по-малко ситуации, но пак смятам, че доминирахме през целия матч и те така, по моя така, спомен на глед, целия матч нямаха гола ситуация и удар като цяло, така че мисля, че е тотална доминация на отбора на ЦСКА и заслужи на 3 точки с оглед на играта през целия матч. Господин Петков, първо честита победа. Може ли да се каже, че това беше най-силният матч на отбора под ваше ръководство до момента? Аз мисля, че като цяло да. Като цяло да, разбира се, имаш още какво да се желая така в отбора. Срещу отбора на Кариана също изнесахме едно добро първо полувреме. Днес като че ли бяхме така още по-разнообразни в атака. Това, което съм доволен, че контролирахме мача през цялото време и не допуснахме голови ситуации, което може би сте прав, го прави така най-добрия, най-категоричния. Песента стана много така здрав мач между двата отбора. Радомир, може ли да се каже, че сте си надих в старшите дни, сте си взели нужната полука от този мач, за да може днес да спечелите толкова категорично? Ами, ние тогава, това беше първия матч за мен като треньор на отбора. Има и големи разлики в съставите, които бяхме тогава и сега. Аз мисля, че нашия отбор надгради и в момента изглежда доста по-добре. Предстои ви след малко повече от седмица гостуване на втория отбор на Лудогорец. Вашите очаквания за този среща 0-0 завърши преди нас. Лудогорец разполага с една много силна школа, която има качествени млади момчета. В никакъв случай ние няма да подцениме този матч и ще отидем пределно мобилизирани в Разград да играем агресивно и да спечелим. Илия Петков започна днес като титуляр. Доволен ли сте от неговото представяне? Ами, то е едно младо момче, продукт на нашата школа. Вече втори матч е на терена. Аз мисля, че за възрастта си показва едно добро ниво. Разбира се, това момче търпи развитие, трябва много да работи във всяко едно отношение, но като цяло, като начало, се представи добре. Може би и Димо някои думи за предстоящия матч в Разград. Така като всеки матч, той ще бъде така матч с доста така... Ако не се вложим максимално да дадем всичко от себе си, както го правим така на тези 3 матча, които изминаха до момента, ще ни бъде трудно. Няма така отбор, който иска само да се победи и това го знаем много добре. Ще продължим да налагаме така начин на игра, който бяха в тези 3 матча и мисля, че така с футболистите, които разполагаме и с отбора също като цяло, мисля, че ще успеем да победим там. Един въпрос към теб. Как виждаш конкуренцията на останалите отбори, най-вече на Монтана и на Арда, които са ваши конкуренти за място на бараж? Така минали как играхме с Монтана. Мисля, че тотално го натиграхме, особено на техен терен, като сме имаме преди, че беше матча. Във всеки един показател, така, за жалост, накрая можеш да загубим, обаче с оглед на играта ние не служахме това нещо. Мисля, че имахме много повече ситуация за гол, държахме много повече топката и като играе като доминация на терена, мисля, че това мач трябваше да го вземе. Мисля, че сме конкурентно способни всички отбори, да не казвам и по-добри, така че директните добри, които имаме за другите отбори, ще си покаже вече нали, кой е по-добър.
мисля, че като цяло сме така един добър отбор и с времето, тъй като сме доста нови, много нови хора през зимата бяха привлечени, ще се още повече се окомплектоваме и ще направим така добър стил на игра и добър отбор. Благодаря. Благодаря, аз и на двамата.